Здравейте! Много се радваме да ви видим днес и ще се радваме да споделите за тази среща на ваши приятели и други, които се интересуват от маркетинг. Днес ще надникнем малко в света на учебна компания. Това е най-мащабната европейска програма за изграждане на предприемаческо мислене, познание и начин всъщност на мислене и подход в живота, който става така дълги години като вдъхновение как да се развиваме като професионалисти или пък като личности, ако изберем да преследваме дори предприемачеството като посока. България, ние сме организатор Junior Achievement България с помощта на нашите партньори, с които достигаме до вас и успяваме да комбинираме една интересна образователна програма с менторството на колеги от водещи компании, както в случая имаме компании, които ни подкрепят. Това са MetLife България, City, Kaufland България и Viva.com. Първо искам да благодаря също така и на преподавателите, които са нашите вдъхновители и директорите на училищата, с които ние достигаме до всички вас, учениците, участниците в учебна компания. Аз се казвам Васил Димитров и съм изключително благодарен на нашите гости тук, заедно с които ще успеем да надникнем в света на маркетинга, да споделим няколко чудесни идеи. Се надяваме, че те ще ви помогнат да напреднете напред с вашите идеи, да се представите добре на полуфиналите, които предстоят. С мен тук са Виктория Трифонова и Петя Кръчмарова, които са основатели на учебна компания Калиопа и победител в 2020 година, Николета Парушева, старши специалист дигитални комуникации на Kaufland България и Антон Дуков, маркетинг менеджер на MetLife България. Много се радвам, че тук с мен са Вики и Петя, защото те са един ярък пример за финалисти на учебна компания, които също така и успяха да грабнат и европейската награда на публиката. Петя, Вики, ще се радвам да споделите с какво успяхте да направите впечатление и какво е да си уникален. Добре, как бяхме ни? Супер! Разбираме с поглед. Какво да ви кажем? Значи със сигурност е трудно това нещо да намериш тази мъничка частичка, която да те направи малко по-различен от останалите, която по някакъв начин да впечатли жури, публика, приятели, познати и всички хора около нас, реално, които са ни подкрепили. Уникални бяхме по няколко причини. Нека да започнем всъщност за тези, които не знаят. Както вече разбрахте, ние сме от учебна компания Калиопа. И с какво грабнахме публиката? С бомбоните Калимейзинг. Те са шоколадови, без добавена захар, с домашно сладко от рози, което ние сами сме си правили, сами сме си брали розите за това сладко и сме ги отглеждали. Бомбоните са без глутен, без лактоза и така нататък. Ето това по себе си един уникален продукт, защото до тогава нямаше такъв подобен на пазара. Уникален беше и процеса, по който стигнахме изобщо до това да сътворим този продукт. Разбира се, тук участваха много наши приятели. И за да стигнем до там, че да предадем на другите това, което правим, първо трябваше да го открием в рамките на своя собствен екип и в рамките на самите нас, с помощта на Junior Achievement, където винаги сме намирали поле за изява. Поле за изява не само на розовото поле, а и поле за изява, което промени нас като личности и като хора, които разбраха, що е то да си пред публика, разбраха, що е то да можеш да влияеш на това, което някой вижда за теб. Едно от нещата, което вие споделихте, е всъщност самия продукт. Но самия продукт, ако ние не успеем да го представим в светлината, чрез която да предизвикаме така харесване и може би закупуване, защото това е крайната цел, това са два различни подхода, нали? Какво да акцентираме, когато искаме да почитаем, че сме уникални? Само съставките ли? Или възприятия, които искаме да предизвикаме в хора, които считаме за така наши потенциални клиенти? Как адресирахте този проблем? Тоест, как подходихте вие? Може би при нас беше чувството, което искахме да предизвикаме у хората, тази сантиментална стойност, която
може би подейства на много хора, тъй като включихме това, че сме от Карлово, че розите са постоянно около нас, още от най-ранна детска възраст. И реално по този начин предадохме нашето послание. А по-личен, по-сладък, не толкова върху, вижте, това е нашия продукт, той е много уникален, той е иновативен, няма такова нещо на пазара. Не. Подходихме по-леко, по-спокойно, с леки крачки, с много мънички стъпки, предадохме всъщност това, което искахме. Между другото, то стигна до хората, те го разбраха. Емоционалното винаги работи много добре, аз много добре съм запомнил, че дори сладкото от рози, за което, нали, си говориме във вашия продукт, че е един от основните компоненти, е по рецепта на баба. Да. А всички обичаме сладката на баба. Така че ето една допирна точка, на която вече изграждаме на много широка аудитория, която да започне да харесва, може би, нашия продукт или най-малкото да се заинтригува да го пита. Да, точно, точно така. Някакви други препоръки? Така, колеги, чувствайте се свободни да се включите, особено когато си говорим за уникалното, защото вие работите в компании, които не веднъж са ни изненадали с иновации, с нови услуги, нови продукти, от които се възползват хиляди хора, нали, по цял свят. Така че, как виждате вие така баланса между това да изградиш едно уникално представяне, обаче по същото време да не подвеждаш хората? Нали? Къде трябва да е границата между двете и на кое да заложим? Може. От това, което разказаха дамите, определено ми напълня идеята за това, че в днешно време е изключително трудно да създадете продукт или услуга, която да е абсолютно уникална. Много трудно ще намерите нещо, което, ако потърсите в Google, да не се е случвало или да няма нещо сходно. Но това, което са се умели да направят, е и нещо, което работи в много от ситуациите, да имате уникална история около продукта. Историята, както е актуално в момента да се казва с извинение за чуждиците, сторителинга е много силен инструмент за създаване на тази емоция, която може да бъде движеща сила при покупката на определен продукт, при подкрепата на определена кампания, дейност, защото дори когато говорим за кампании, които имат за цел да наберат средства или да подкрепят определена инициатива, това също историята около създаването, целта, която са изповядвали и която е задвижила инициаторите на проекта, също е, може да бъде много силен мотиватор за крайните потребители на продукта или на услугата, и те ще са много по-склонни да ви простят несъвършенство около продукта, услугата, след продажбеното обслужване, ако знаят защо вие сте създали един такъв продукт. И аз ви поздравявам за това, което казахте, с малките стъпчици да разкажете на хората и сте постигнали този сантимент. Действително, вашия проект е много впечатляващ. И той оплътнява уникалността по начин, който не я прави самоцел, което според мен е много важно, защото да, действително, повечето неща вече в голяма степен са измислени, но иновациите продължават. Няма как да останем с там, където сме. Света се развива, хората се развиват, нуждите се развиват. И в маркетинга уникалността, освен сама по себе си, съществува като unique selling proposal, т.е. уникалността е в предложението, което ти правиш, не само продукта сам по себе си да е различен, а какво ти предлагаш на клиента. Както те са съчетали традиционния вкус с историята на розовото сладко и лично с тях свързано от конкретния регион, т.е. те познават тази история и са, както споменах, са го гледали от малки, така принесено в един по-голям бранд като Kaufland, това намира своето изражение в продуктова линия като Брей, която отговаря точно на този тип сладка и традиционни рецепти, които са любими за българския вкус и носят това усещане, емоция, вкус и качество, което хората познават. От друга страна, света се движи и също така съществува KTK Veggie, което пък е изцяло веган продукт и вегетариански, т.е. има тези две направления. Т.е. вкуса продължава да се развива и той може да отговори или на нуждата за класическо, на нуждата за ново, а те го и обединяват, като добавят емоционалност. Така че тяхното предложение не лежи само на уникалността, те разказват всъщност доста истории в своя продукт и комуникация.
и автентичността, когато се добави в самия продукт и успееш да изкараш на преден план, много, да, много печели. Аз винаги си спомням този добър пример на M&M бомбонките, че посланието им е бомбонките, които не се топят в твоята ръка, а в твоята уста. Нали, на английски казано по по-кратък начин, но всъщност те са тръгнали точно там, че са забелязали, че когато си държиш обикновено бомбоните в джобовете, те се разтапят много бързо. И съответно оттам тръгнала цялата история, как да го подобрят продукта, така че в един момент той да издържа, независимо от на каква топлина. Целта е потребителя да е доволен, и ако потребителя му трябват бомбоните да не се разтопяват в джоба, това е което трябва да се направи. Точно така. Вие имахте и също така един подход, който го изобразихте и с видеоматериали. Искате ли да ни го споделите и да разкажете малко за тях? Да, със сигурност е така. Сега нека само да видим видеята, може би и след това да коментираме. Isn't that a sleeping beauty? Should I wake him up with a kiss? I can see you myself. A nice bucket will do it. Let's tempt him with our Cali Amazing chocolates. Добре. Решено. Действаме. Hey girls, can you keep it down, please? Cali Amazing chocolates. Life-changing rose taste. И с добра комуникация, може би, и впечатление, което всъщност сме създали много преди този клип, много преди националното и европейското състезание. Всъщност, клипа ни реално е заснет с нулев бюджет от гледна точка на режисура, камери, всичко това, което по принцип би коствало доста средства, ние не сме го заплащали. Защото имахме много добра подкрепа, както от вас, джуниори, че имат, благодарим за което, така и от наши приятели, наша близка позната от училище, Криси Балкова. Криси, отново благодарим. Тя засне части от клипа, които после монтирахме и направихме. Някои от кадрите, например последния кадър с кутията си, наш, правен с телефон. Момчето, което е наистина един красавец, в случая спящ, той е наш съученик и много близък приятел. Отново не сме му заплатили за това, че ни се върза, така да кажем, на къла и да влезе в тази реклама. Ето, вижте как, без никакви средства, реално ние създадохме един, смея да кажа, на доста добро ниво клип, който грабна сърцата, не само очите, но и сърцата на страшно много хора, щом сме станали победители на европейско ниво от гледна точка на награда на публиката. Може би това е един ценен съвет към всички вас, т.е. обърнете се към вашия кръг от познати. Попитайте ги, кажете им за вашата идея, разкажете им какво искате да постигнете и по този начин може би ще привлечете такива като вас, които вярват, че искат да ви подкрепят и ще ви окажат съдействие. Ето виждате как един така доста професионален рекламен клип се е получил. Бих казал, много добре заснет и клип, който на европейско ниво е получил своето признание с помощта на приятели и хора, които вярват в идеята. Също така ми прави впечатление, че вие успяхте да привлечете и друг вид участник в производството на вашите шоколади и бомбони. Ако си спомня правилно, имахте и такъв известен шоколатиер, който участваше в вашия екип и така ви помогна продукта да се разгърне, може би, така да го представя. Кажете малко и за това, защото това също е интересен подход, как учебните компании могат да напреднат с развитието на своя продукт или услуга. Ами, нека да започнем от там, че всъщност всичко това, което виждате, по-голямата част от нещата се случват по време на пандемията, за съжаление, но ние извлякохме положителното от нея и затварянето вкъщи го нарекохме една продуктивна пандемия или да, нещо такова локдаун. Тогава, понеже наближаваше и състезание и всичко, и ние търсихме какви ли не начини да станем все по-забележими по някакъв наш си начин. И всъщност решихме да се свържим с различни хора, като първоначално идеята беше да видим каква ни е конкуренцията в лицето на шоколатиери, сладкарски къщички и така нататък. Отсяхме така един доста стабилен лист и започнахме да ги проверяваме един по един. Така стигнахме до господин Павел Павлов. Наистина на него не знам как да благодарим, защото дори онлайн той се включваше, помагаше ни, казваше ни как трябва да се случи целият процес по
крайния продукт да бъде, нали, на лице, това сладко малко бомбонче. Свързахме се всъщност с него с едно писмо, в което му обясняхме чисто и просто кои сме ние, какво правим, защо сме толкова уникални, защо той трябва да ни чуе и да ни помогне, и всъщност то стана. Съвсем на шега се свързахме с какви ли не хора, включително Каза Какао, от които взимахме шоколада, от тях пък от конкуренция превърнахме в партньори по този начин. Писахме и на какви ли не инфлуенсъри, така наречени. Там пък щастлива случайност да я писа за нас в едно списание, без изобщо да я молим. Така че може би хич не ни свърташе по време на пандемия и намирахме все повече възможности да излезем от рамките на Карлово, да достигнем до по-широка публика. И отново тук се връщаме към това за нулевия ни бюджет. Отново всички тези и реклами, Вики, както спомена за Дея, на нея по същия начин просто и писахме, показахме и какво правим, и тя каза супер. Направи пости в Инстаграм, което за нас беше важно, защото ние главно се промотирахме през социалните мрежи, Фейсбук и Инстаграм. И не сме заплащали нищо за това, просто малко чар и малко история и нещата се получиха, така да кажем. Има ли такъв пример и може би така от по-напредналия бизнес сектор, който да споделите с по-скромни бюджети как се постига чудеса? Или нещо, което ви е вдъхновявало по принцип като кампании, които многократно са надвишили своето въздействие от спрямо, нали, парите, които са били инвестирани за тях? Ако сещате за такива. Аз, например, се сещам за една такава кампания, която се казва автобусната спирка за 3 милиона. Всъщност тя е кампания, разработена на марката 3M, и много добро съчетание се получава, че на английски 3M означава 3 милиона, и също така е 3M марката, която, нали, стои зад тях. Ще помоля колегата, да, виждаме го на екрана. Идеята за тази автобусна спирка е, че в един ден 3 милиона канадски долара са били затворени зад ето това стъкло, което виждате на екрана. То е бронирано стъкло и марката 3M иска да демонстрира на потребителите, че наистина той издържа на яки удари, като условието е да не стреляш по бронираното стъкло, в кавички, нито пък да използваш остри предмети, или пък да не се засилваш, разбира се, с автомобил срещу тази спирка, защото вътре са разположени 3 милиона долара, а всъщност чрез така нормална, може би, човешка сила или опит да видиш дали можеш да го разбиеш. И който го разбиеш, ще спечели тези 3 милиона, които са скрити зад стъклото. Виждате няколко така младежи, които са опитали на екрана, но всъщност за този един ден те са били стотици. И това, което са постигнали марката с един ден реклама, е, че са генерирали отразяване, което го стойностяват след това на над 1 милион долара. Това е, може би, инвестиция, която от тяхна гледна точка, да, те трябва да осигурят парите, които разполагат зад това стъкло, да, те трябва да, нали, те взимат се от банката, разполагаш ги и след това ги връщаш на банката. На следващия ден. Да, ако станат там. Тоест има риск, че могат да ги изгубят. От друга страна, директно слагат своя продукт, който на тях със сигурност не им е коствало много. Опаковат стъклото по този начин. Да, разполагат и няколко охранителя да следят все пак да няма злоупотреби, защото това са 3 милиона канадски долара и всеки би желал да подходи, може би, по един не така подходящ начин, може би, да тестаме стъклото. Но в крайна сметка те първо са демонстрирали качеството на продукта си и отговаря на обещанието, което казват. Нали? А от друга страна са генерирали страхотен интерес, отразяване, нещо, за което години наред се говори. Ето, признавам си, аз разбрах за тази случка миналата година, но тя се оказа, че е една от най-сполучливите от гледна точка на маркетинг, който генерира пък многократно отразяване. Някакви други примери, ако така може да вдъхновим децата и младежите, които ни слушат? Един такъв много експлуатиран и пример, който може би много от вас знаят, е с марката Blendtec, които започват да правят видеа, пускайки най-различни предмети в техните блендери, тествайки ги дали всъщност те ще успеят да бъдат блендирани. Това са примери за продукти, които реално един телефон, един блендер и стария iPhone, пускате го вътре, бюджетът е нулев, има и видео как се разбива на прах iPhone. Няма голяма сума, която да е необходима за тази инвестиция, но подобно съдържание
реално може да генерира милиони и милиони гледания. Това в последствие се превръща в поредица, с изключително много споделяния. Със сигурност може да намерите в мрежата различни части от тази поредица. Така че съдържанието, тогава когато се умеете да създадете интересно за споделяне съдържание, то може да бъде много евтин инструмент, който обаче е с изключителна ефективност. Като цяло маркетинга през съдържание е посока, в която много и големи и малки компании се развиват и е изключително достъпен при лимитирани средства в маркетинг бюджета. Абсолютно съм съгласна и пренесено изцяло вече и в дигитална среда, която пък няма какво, няма как да пропуснем. Света се ориентира онлайн и все повече от нещата са достъпни предимно онлайн. Съответно, социалните мрежи във всичките им варианти и видове са един изключително достъпен начин да се маркетира продукт или услуга. Като в този случай, който вие дадохте като за пример, в него все пак има едни 3 милиона. Да. Докато за да създадеш едно видео, снимка или малко повече съдържание за TikTok, Facebook, Instagram, горе-долу ти трябва малко светлина и добър звук. Това може да се случи дори само с телефона, с който разполагаш. Важна идеята, важна какво ще кажеш, важна какво ще направиш. В света на онлайн социалните мрежи съществуват и трендове. Много е хубаво, когато има цялостна идея, която обединява уникално предложение с изпълнение, история, автентичност. Това е идеално. Но докато намират своето нещо, вашите колеги и други ученици биха могли посредством проба грешка с различни видеа сами да напипат точно кои са техните хора, кой откликва на това, отново да съберат дори хора, които да станат техни съмишленици. И също така това води и до връзката, която споменахте за Дея. Според мен е много важно и хубаво, че в момента има много отворени врати за партньорство, включително учебна компания. Защото не е страшно да потърсиш партньор, дори и бранд. Брандовете също вече са отворени. Отворени са и различни професионални, полупрофесионални партньори. Важното е да търсиш и да пробваш. Дали ще социални медии, дали ще навън, дали ще потърсиш организация, която да ти покаже как да го направиш, дали смяташ, че имаш продукт, който можеш да предложиш на по-голям партньор, с който заедно да го направите. Важното е да си активен и да пробваш. Защото докато само седиш и го мислиш, то със сигурност няма да стане. Така е, така е. И може би една така нотка да вкарам, че аз по-скоро съм привърженик на позитивните послания, защото ако искаме да изградим една комуникация, която е базирана на негативни възприятия, да, може би тя ще привлече лайкове, може би някакви коментари, може би някакви гледания, но в крайна сметка трябва да си зададем въпроса и какво искаме да постигнем с тази комуникация. Нали? Не случайно го споменавам, защото така, ако днешно време човек се задълбавя в социалните медии, може да види какви ли не е послания. Но пък от друга страна, ние създавайки нашата бизнес концепция за услуга или продукт, трябва да си отговорим на един ключов въпрос. Кого искаме да привлечем? Потенциален потребител или чисто харесване? Как да ги разграничим, може би, тези две така категории и може би как да разберем кои са ни потребителите или пък кои са ни чисто тези, които така лайкват, не лайкват, коментират, но няма да си купат, може би, в един момент. Без съмнение, всяка бизнес организация има за цел да печели и това няма нищо лошо. Тя трябва да печели, за да съществува. Представете си, че правите най-страхотните средства за лична грижа, които пазят хората здрави. Даде обаче, ако вие не печелите, вие няма да съществувате след един месец и никой няма да може да се възползва от продуктите, които създават. Така че печалбата трябва да я има. Затова трябва да знаем на кого искаме да продаваме, кой е готов да купи продуктите ни и това е нещо, което е в основата още при генериране на идеята. Още при самото генериране на идеята за продукт или услуга ние трябва да сме абсолютно наясно, чий проблем ще решим. Кого ще накараме да се чувства по-добре, за да може да е готов да похарчи парите си за нашия продукт.
Иначе да имаме изключително много лайкове, споделяния, това може да ни превърне в инфлуенсъри, което на свой ред ще направи нашия продукт или нашия собствен бранд в продаваем за някои други брандове. Но пак трябва да знаете коя е целта ви, коя е крайната цел, от която ще монетизирате идеята си и кой в крайна сметка ще плати пари за това. Така като си говорихме за социални мрежи, всъщност нещо друго, което в миналото се правеше с много големи бюджети, благодарение на дигиталния свят вече можете да направите и с много дори нулев бюджет са маркетинговите проучвания. Ако щете с всичките анкети, които можете да създадете във Facebook, с всичките и другите социални мрежи, разбира се, с всичките анализи, които можете да направите на вашата комуникация, кой е споделил, кой е харесал, вие автоматично можете да си отговорите тази комуникация, колко е добра, другата снимка, която качих, третото видео, което направих, това послание, колко добре се прие или не се прие. Така че това е също нулев бюджет, с нулев бюджет как да си помогнем да дефинираме своята целева група, своята целева аудитория. Има вече неща, които са по-достъпни спрямо преди ерата на дигиталните мрежи. Съгласна съм с това, което каза. Само в допълнение бих искала да кажа, че този анализ на това кое как се е представило с лайкове не бива, според мен, само да се гледа в частност единствено и само в живот в социалните медии, защото ние живеем в общ свят. Ако по време на световното поснеш нещо и се чуеш защо не се гледа, няма да стигнеш много добре в развитието на плана си. Така е, така е. Също така, ако си говорим и за тактики и начини, по който ето да направиш проучване, аз си спомням, че една от учебните компании беше направил един кратък въпросник с 10 въпроса, разпространи го до свои съученици от различни класове и помоли техните родители да го попълнят, за да могат да съберат обратна информация от хора, които вече биха се заинтригували от продукта, който предлагаха те тогава. Така че ето ви също един безплатен начин на събиране на информация. Така, може би не всеки ще откликне, но в крайна сметка вие ще съберете една такава извадка, която ще ви помогне да направите и следващата крачка. Някои други учебни компании също така обикаляха, примерно си спомням, че Кафеко разказаха, че са обиколили няколко заведения в града, за да ги питат дали ще им осигуряват суровината, което беше от тайка от кафе, нали, съответно да могат да си изчислят вече в бизнес плана колко ресурс ще разполагат, за да могат да произведат тези еко-брикети, с които са предназначени за отопление. Така че всичко зависи от вас. Важното е да бъдете активни и да търсите най-различни подходи, чрез които да съберете липсващата информация или пък да надградите в концепцията си, когато се подготвите да се представите на полуфинала пред журито. Този полуфинал предстои съвсем скоро и това, което нас много ни радва, е, че отново ще включим елемента на живото представяне, което е може би различно от това как се представяме в онлайн средата. Тук в случая ще има два основни компонента. Единият е как се представяме на щанд, защото журито ще обикаля от щанд на щанд и ще задава няколко въпроса. Ще иска да разбере първо за продукта ви, за услугата, за вас самите като екип. А от друга страна ще има и втори елемент, който е вече базиран на едно кратко време, в което вие трябва да се представите пред жури и тъй нареченият elevator pitch, който се случва буквално в минути, може би 2-3, но на нас ни се струват много кратко време и то свършва като стоите гледали, както се казва. Но в крайна сметка тези два елемента предстоят и тук е момента може би да попитаме и Вики и Петя, защото те са имали тази възможност да участват в състезанието, когато сме имали такъв вид подход и такъв вид журиране. Какво е усещането първо? Да се срещне с най-добрите учебни компании от цялата страна. Ето като едни ветерани, участвали в програмата учебна компания 4-5-6 години горе-долу приблизително. Ами, между другото, на първо място това, което винаги сме си говорили с Вики и с другите участници в учебните компании, наши приятели без значение, не е толкова за това, че няма да караме някой час или нещо от сорта, защото много хора го гледат и от тази страна. Ами не, всъщност създали сме толкова много приятелства.
Толкова много по-големи от нас ученици от други учебни компании в момента са тук в София, поддържаме контакт с тях. И много е хубаво как от нещо, което е било така на шега, леко състезание, хора, които са ни били конкуренция, дори и на щанд, и на презентация, и къде ли не, сега са ни приятели. Това е първото нещо, което вадим, като нали, вече в последствие, след като са минали всичките състезания и места, на които сме можели да се конкурираме. Искам да си представите как ние с Петя сме едни деца или такива бяхме в 8-ми клас, които почти нищо не разбираха от маркетинг, от продажби, изобщо от това как една идея да стане реалност, как тя да се продава. Благодарение на тези приятелства, благодарение на предизвикателството да участваш в подобно състезание в крайна сметка, научаваш много неща в процеса на действие. Даже сега, като ни попита, аз започнах да се притеснявам, все едно следва такова представяне. Всичко сме виждали на практика, което е най-добрият възможен начин, по който се случва едно учене. Няколко практически съвета, ако може така да ни дадете. Ето, вие разполагате с един щанд, който е компактен, може би в диапазона на 1,5 м ширина, на 70 см дълбочина. Какво се случва на този щанд? Как се представяте? Имате бомбони, но оттам нататък? Подреждате го по атрактивен начин. Така че да е шарен и да се вижда от много далече. И да си кажат хората, отиваме там, защото е шареника, защото е много хубаво и привлича окото. И не само. Не, шегата на страна, щанда винаги, между другото, смятам смело да кажа, че ни е бил силна страна, защото сме го подреждали чисто естетически, е изглеждало много, много добре. Водихме си царица на розите с нас, водихме си фея на лавандулите. Днес с Петя сме малко лош пример за това как по принцип трябва да изглеждате на щанда, понеже сме доста различни от това облекло. Няма нищо контраст, също прави впечатление. Виж черно и розово, супер. Да, хиляди различни варианти, по които да привлечете внимание към себе си, за да може оттам да минат всички възможни участници в журито и не само. Всъщност тези състезания винаги са били една добра възможност за това да се запознаете с много други хора, които понякога се оказват следващата стъпка в развитието на вашата компания. Отново за щанда, чисто от към подреждане и така нататък, сега се сетих да спомена. Да, ние сме имали продукт, ние сме можели да го покажем това нещо, да сложим 5, 6, 10 кутии бомбони, но има хора, много учебни компании, които са диджитално настроени и те нямат продукт, имат услуга. Не се притеснявайте, и това може да се направи по интересен начин. Има как, вадите един лаптоп, показвате, ето това е нашата услуга, слагате брошурки, интересни неща, които... Брошурките, между другото, интересна истината, са много важно нещо, защото аз винаги, ние с нея сме се прибирали от регионални, от национални, с чанти с брошури, без да преувеличавам, просто защото, когато учебна компания има такова нещо, което, да, това вече струва пари, това е, не е с нулев бюджет, но все пак, ако имате възможност, е хубаво да го направите, защото и до момента, когато си ги намирам тези неща, ги разглеждам и правят впечатление по този начин, когато там има някакъв контакт, завръзка или нещо, винаги може да ги намериш тези хора, да се свържиш с тях, да обмените идеи или дори да направите нов продукт или да развиете продукта, няма значение, има много варианти, така че Има начини да бъде атрактивен щанда. Аз много се радвам, че имаме и експерти тук от сектор, който е специалист в обслужването на клиенти. Може би някои такива практически съвети от гледна точка как да посрещаме хората, които идват при нас, нали, така, и искаме да ги впечатлим с нашия продукт. Ами те започнаха много добре, очевидно са се справили отлично. Ние трябва да познаваме продукта си, това го казахме, за да можем да го представим по най-добрия начин. Когато знаем на кого решаваме нужда, когато знаем на кого говорим, знаем и когато човека дойде пред нас. В случая тези учебни компании ще се представят пред свои конкуренти и пред жури. Така че ваш ангажимент е да се представите в най-добра светлина. Важните неща стегнато и уверено, защото вие сте го създали, значи вярвате в него. И е време за следващата крачка, в която да покажете колко вярвате в него и колко много той си заслужава. Никой не може да представи по-добре продукта ви от вас на този етап. Вие можете. Вие знаете защо е там и знаете какво искате да постигнете. Кажете го! Да, точно така. И аз съм винаги вярвал, че кратката форма на израз винаги е по-ясна за разбиране.
Запомнете си, репетирайте преди това, разпределете си ролите, кой за какво ще разказва. Единия може да обърне внимание на уникалността на вашия продукт, други да се включи с до кого искате да достигнете с него. Така че разпределете си предварително ролите, кой по коя тема ще говори, изрепетирайте го, разбира се. И това е вашия ден да представите вашата чудесна идея. Аз бих препоръчала и да се запишат. Чудесно. Да, независимо на телефон, компютър, каквото устройство е най-лесно за вас. Записвате се и го оставате 2 дни. И го гледате след 2 дни. Ще се изненадате от себе си, но е много полезно. С редица няколко такива видеа би могло публичното говорене да се подобри, защото се самокоригирате, а вие най-често при първи изяви ще сте най-строгият си съдник. Така е. Така е. Също така да не забравяме и журито, което в един момент е посетило вашия щанд, но ето идва момента и за тази кратка среща, където един по един, всяка една по една, учебните компании излизат на сцената, имат ограничено време, в което трябва да се представят, след което следват въпроси и отговори с журито, може би. Но това е на финала ли беше това? Светло ме коригира току-що. Благодаря за което. Но пред журито, как да се представиме и какво да кажем? Имаме колко? 2-3 минути, много кратко време, може би 4. 4 ни струват така дълго време, но в крайна сметка не са. Какво да кажем за 4 минути? Когато презентацията ви е 30 слайда, 4 минути въобще не са дълго време. Със сигурност, ето първото нещо, което може да направите. Правете кратки презентации, поне лично така от нашия опит мога да го кажа, по-мънички, с наистина много важни акценти, защото в случая вие имате удоволствието и честта да имате щанд, което ние нямахме последната година, когато спечелихме, тъй като бяхме в пандемия. Отново, за съжаление. Така че на щанда журито ще ви зададе достатъчно въпроси. Тоест, това, което се иска от вас на презентацията е да излезете и да кажете, вижте, това е нашия продукт, то е това, това, това решава този проблем и това ни е целевата група. Смятам, че за 4 минути, естествено, може да добавите някои други неща, но за 4 минути можете достатъчно изразително и спокойно да предоставите тази информация на журито, за да извлече най-важното от вашето представяне. Всъщност годината, в която се представихме най-добре, тук можем да споменем, че преди това от 32 възможни компании ние бяхме на 31-во място. Да, и това се е случвало. Така че след доста работа по продукта и по представянето, така както казахте, когато имаше предварителна репетиция, подготовка, тогава се явихме отново и решихме така да разделим нещата, че да използваме отделните части на самото състезание за различни акценти от нашата дейност. И нещо, което искам да добавя към това, че трябва да сме добре подготвени, когато познаваме добре дейността си, тогава можем да си позволим и да импровизираме, което на нас винаги ни така оказваше положителен ефект влияние, върху цялостното представяне, което малко или много по този начин става по-искрено и си личи. Нека не всичко бъде заучено, ако го правите със сърце, това нещо се вижда и от журито. Да, определено не ви трябва лист с текст спокойно. Не е нужно да излезете с написан текст предварително, да го четете или да се притеснявате и да го търсите и да пропуснете нещо. В крайна сметка, вие знаете, че сте го пропуснали, но хората срещу вас не знаят. Така че давайте спокойно. Пак казвам, ако имат някакви въпроси, винаги могат да ви прекъснат и да ви питат или вече да са го разбрали на щанда. Така че нужната информация ще си я получат така или иначе. Не всеки един от нас е заставал на сцена и може би понякога това ще бъде за някои от учениците, може би първа възможност, в която те застават на сцена и искат да представят своята идея. Няколко така практични съвети. Ние може би повече така по-често сме излизали на сцени, пред аудитория, говорили сме пред колеги дори, когато трябва да стартираме нов услуга или продукт. Излизането на сцена сигурно е предизвикателство, но безкрайно вярвам, че възможността да имате щандове тази година е несравнима. Защото всеки посетител на вашия щанд ще бъде ваша репетиция за сцената. Изключително подкрепям и ви насърчавам да се възползвате от съвета и да се запишете да се гледате. Ще можете да сверите дали се побирате в 4 минути. Ще можете да отразите, ако имате някакви вредни паразитни навици, да си пипате лицето и такива неща, които в езика началото издават неувереност. Има ли неувереност, доверие няма да събудите. Съзнателно или подсъзнателно.
у хората, на които презентирате. Така че възможността да репетирате всичко това на щандовете е несравнима с нищо друго. Несравнима е по още една причина. Ние много рекламирахме дигиталната комуникация, обаче, когато човек се изправи срещу вас на щанда, вие можете да видите реакцията, изражението на лицето му след всяко ваше изречение. Това е обратна връзка, която ще получите. Това е възможност да адаптирате представянето си в реално време и поуки, които да си вземете за представянето пред публика. Когато дойдат много хора, те ще ви зададат и много въпроси. Ако някой въпрос се повтаря твърде често, ето ви първия белег. Къде е вашия пропуск в презентацията? Какво е важно за потребителите, което вие не сте се умели да включите в оригиналната си презентация? Така че всички тези неща са вашата подготовка за сцената. Като минете през тях, ще имате възможността да излезете много по-уверени на сцената. Това е изключително сте прави, ако вие вярвате в нещо, имат причина всички да ви повярват. Ако вие се съмнявате, всички имат причина да се съмняват. И още нещо, мислите, стоейки на темата за щандовете, независимо дали е продукт или услуга, ще се хване за това с лаптопа. Дайте на хората да пипнат нещото, което правите. Дори да е на компютър, дайте им мишката. Създайте преживяване. Те може да забравят, че нямаше захар. Но ще запомнят вкуса. Може да не запомнят името на компанията ви, но ще запомнят тези момчета и момичета правеха, ми създаваха страхотно настроение. Съм разказвал редица истории за настроението, което ми създава журирането. Постарайте се да създадете преживяването, което ще остави трайния спомен. Журито има да гласува много. Повярвайте ми, като минат 10, 15, 20 компании, тези, които са създали най-доброто преживяване, ще оставят най-трайния спомен, ще получат по-високите оценки. Хора ще ви оценяват, връщайки се на това с целевата аудитория. Ето сега целевата аудитория е журито. Направете си проучване. Кои са тия хора? В какви компании работят? Какъв ли опит имат? Какво биха искали да чуят? Това е отново подготовка за сцената, за журирането, защото в този един момент те са вашите купувачи. Те са вашата целева аудитория и вие имате да впечатлявате именно тях. Като се подготвяте за европейското, проучвайте европейското жури. Съм сигурен, че колегите от Junior Achievement ще обявят кое ще бъде журито, така че давам ви още един жокер в тази посока. Оттам нататък вие ще бъдете изключително подготвени за сцената. Трябва да ви широките усмивки, ясна дикция, не толкова бързо като мен, че аз понякога говоря бързо, но запишете си тези 4 минути и вижте дали се събирате в тях. Режете докато се съберете. Това е моя съвет. Много благодаря за тези думи. Аз искам също да добавя към това и емоционалната връзка с аудиторията, защото си спомням миналата година Solar Stickers са победителите в учебна компания, които излязоха на сцената и зададоха въпрос към аудиторията. Започнаха своята презентация с това и казаха колко от вас знаят какво е кредитна карта. Разбира се, в публиката дигнаха няколко. Колко от вас знаете какво е кредитна карта? Ето, почти всички, нали, може да знаем какво е кредитна карта. Тоест, това е първата точка на припознаване и вече постигане на някакъв вид съгласие. След което те адресираха един жесток проблем. Те казаха, че в рамките на една година всеки един от нас може би поглъща такова количество пластмаса, което е равнимо на една пластмасова кредитна карта. Дали една година, дали беше по-дълъг срок, сега в момента не помня точно, но е впечатляващо и е леко шокиращо. И всъщност оттам нататък те разгърнаха своята идея за техния продукт, който се старае частично да ни предупреди, че в определени условия пластмаста може да проникне в нашите организми. Така че ето по какъв начин те установяват още от самото начало връзка с аудиторията, карат да ги направят един малък жест, съвсем така добронамерено, да се припознаят, да стъпят на една и съща основа и оттам нататък да представят своята идея. Защото в крайна сметка, в този ден, 75 компании, да, те са разбити, половината са във Варна, другата са в София, може би тогава те са 40-30, но представете си, аудиторията, журито минава да разгледа всички тези идеи, след това застава на сцената, слуша една след друга определени представяния на различни идеи. Те ще бъдат штури, те ще бъдат иновативни, някои от тях ще бъдат много впечатляващи, но за да може да разбереш какво се случва, трябва да ги грабнеш от самото начало. Тоест да привлечеш вниманието, да се увериш, че те слушат и оттам нататък да разкажеш своята история. Например, може да ги поздравите. Радваме се, че преди малко ви видяхме на нашия щанд.
чисто неутрален поздрав, но сигурно ще бъде истина, защото вие преди това може би са видяли на щанда с тези хора и сте си говорили с тези. Те в крайна сметка членовете на журито, ето един представител имаме тук при нас, който е бил член на жури, това е човек. Това е човекът Антон, който днес е заедно с вас и споделя малко практични съвети и идеи, които се надяваме, че ще бъдат полезни за всички вас. Така че стъпете оттам, изградете емоционална връзка с аудиторията, дали ще е жури, дали ще са хората, които идват на вашия чета, и оттам нататък, когато сте ги спечелили, разкажете за вашите идеи. Имам още малко минути накрая, които бих желал така да ги използваме като леко вдъхновение за какви други тактики се сещаме с по-нисък или нулев бюджет, които може да използват учебните компании, защото в крайна сметка техният крайен резултат ще бъде, тяхната крайна цел ще бъде и да предизвикат продажби, т.е. да реализират продажби на своята услуга или продукт. Какви съвети бихте дали, може би извън всичко това, което си говорихме днес, което могат да направят учениците, така че да реализират продажби? Аз лирано ще стартирам с един такъв пример. Една от учебните компании имаше проблем, защото техният продукт до последно така сякаш не беше завършен, както те си го представяха. Бяха екобрикети от тайки на кафе, които, за съжаление, имаха определена миризма, която считаха, че няма да се възприема добре в домашни условия. Затова те до последно работиха върху промяна на рецептата на самия продукт и успяха в последния момент, те успяха наистина да излезат с рецепта, която вече отговаря на тяхните очаквания за това, което искат да постигнат. Но тъй като нямаше време за кампания и нали, те първа да се възприеме, пък кой ще поръча и кой ще хареса техния продукт, те отидоха директно, почукаха на десетина врати, представиха си идеята и едните от тях откликнаха и казаха: това е страхотно, ние подписваме първия договор с вас. Ето, разхождаш се из града, набелязваш си определени компании, които считаш, че могат да бъдат ваши потребители и отиваш при тях още в същия ден, за да представиш своите идеи. Може би някои други похвати, като pre-order, примерно, как работи поръчката преди още продукта, може би, да е излязъл на пазара. Възможността за pre-order със сигурност е така, жокер в ръкава тогава, когато продуктът ти по една или друга причина не е готов. Той е много... Аз го харесвам и защото ви дава една малко по-защитена среда. Тоест, клиента няма да се разочарова толкова, дори да се забави леко, колкото ако получи нещо не съвсем качествено. Но да можете да направите възможността да завършите с pre-order, може да ви реши проблема на неготовия продукт. Защото, ако ти, както казах по-рано, в крайна сметка вашата цел е да продадете. Тази компания трябва да продава, за да съществува и за да се издържа и за да изпълнява каквато и мисия и визия да си е поставила. Така че да, възможността за pre-order е нещо, с което вие можете да отидете. Важното е да не ви спира това, че продукта по някаква причина не е готов, да отидете и да се опитате да продадете. Като се опитате да продадете, ще чуете първите възражения. Ще чуете първите въпроси, за чието отговори трябва да сте подготвени, а пък първия път най-вероятно няма да бъдете. Така че за това не ви трябва бюджет. И как се идентифицират клиентите, които биха ползвали екобрикети, ми най-вероятно комините им пушат. Помислете си как да идентифицирате клиентите си лесно и отидете при първите, за да направите първия си разговор, първото си предложение, да получите първите си откази, които да ви дадат насоката, къде трябва да се подобряват. А иначе в днешно време с нулев бюджет все пак може да се прави реклама, социалните мрежи, да, можете да пеете, ако можете, изпейте го, ако можете, нарисувайте го. Сега, актуални тенденции в за икономичен, да го нарека, маркетинг, са нестандартното използване на технологии. Примерно, попадал съм на кампания, която използваше технологията AirDrop, която е внедрена в Apple устройствата, тъй като не много хора си ограничават достъпа до себе си в тази технология и можете да се разходите в мола или в парка, зависимост от времето, и да изпращате някаква интересна визия до хора, чийто AirDrop не е заключен. Безплатно,
Това са хора, щом ползват такъв род устройства, може и да са платежоспособни, така че биха могли да попаднат в таргет аудиторията ви. Нестандартният начин на използване на технология за нещо, за което тя не е предвидена, може да ви отвори врати. Друга възможност е, ако се опитате да преобразите градската среда в някаква визуализация. Не давам идеи, защото не е нужно да драскате със спрей върху нещо, но бихте могли да нарисувате нещо оригинално, стъпвайки, взимайки снимка на НДК и обрисувайки я в цветовете на вашата марка. Такива неща, които са емблеми, можете да ги превърнете във ваши посланници, без да инвестирате прекомерно голяма сума. И ако искате да направите светлинно шоу върху НДК, ще ви се коства много. Но ако искате да го нарисувате, бихте могли да се справите отлично и сами. Блоговете са, може би, един друг формат, в който учебните компании също могат така да разкажат за своята концепция и идеи. Блоговете със сигурност са вариант, бих даже казала видеоблоговете. Защото видеосъдържанието е това, което се разпространява и някакси компилира възможността на човек да го поеме като информация, без задължително да е крайно обвързан с него. Тоест, затова и аудиоплатформите също, подкаст е вариант, отново навлязоха. Това е вариант, да, защото там имаш свободата да разкажеш себе си и да се учиш отново на принципа с проба грешка и аудиторията. Но в допълнение на това, което колегата каза, по-скоро бих искала да кажа, че да, нестандартният начин отваря врати, но трябва да внимават да не се превърнат в спамаджи. Защото това може да генерира точно обратния резултат. Да. И, например, те могат да потърсят съдействие, включително от български инфлуенсъри, които да им съдействат да направят тренд и да станат вайрал, но това не може да стане като просто пуснете един линк и то магически да стане. Пишете, разказвате не много дълго със себе си и в голяма степен инфлуенсърството означава да извадиш себе си на показ, т.е. тези хора, които вие ще се опитате да се свържете, може да ги селектирате според продукта или според нивото на автентичност, но те отново, подобно на журито, са човешки същества. Ако им разкажете това, което правите и което предполагате, че може да им е интересно, то може да се случи много, много, много добре, защото, например, имате блог, разказали сте там за това нещо, изпращате линкове до друг блогър, който е много по-известен и голям, и му казвате с няколко думи какво се случва, и то е лично, персонално и помислено конкретно за него, защото да не се окаже, че този блогър ще се срещне с друг блогър до вечера и всички са получили едно и също съобщение с сменено име. Тази нишка е къса, не го правете. Персонално и лично, това може да ви се действа. Разбира се, можете да стартирате вайрал кампания и сами. В България по-малко са така ярките случаи, но тази миналата седмица имаше такъв световен, мисля, че в Америка беше, където бащата е криминален писател на криминални романи и неговото малко дете прави 2 TikTok видеа и той вече е първи в класацията по продажби. Нали, детето определено е работило с нулев бюджет. А ако то може, значи има път, по който може да се тръгне. Така, аз си спомням, че когато Вики и Петя станаха национални шампиони и им предстоеше така следващата стъпка да се представят на европейската сцена, направихме и една среща с Маги Малеева. Всъщност Маги Малеева, темата беше какво е да се изправиш срещу най-добрите от света, тъй като тя в своята си среда се изправила многократно срещу най-добрите тенисистки в света. Съответно, този разговор от една страна може да бъде полезен за вас като вдъхновение, да видите някой, който има невероятни постижения. От друга страна, може да зададете въпроси, които вас ви вълнуват от днешна гледна точка. Какво си спомняте от този разговор? Ами, помня, че беше един доста слънчев, много топъл летен ден, да. Ние бяхме двете, останалите момичета от компанията се включиха от други места. Разговаряхме вече в последствие, като видяхме записа от разговора, бяхме няколко, може би повече от час
Но това време мина супер неусетно, защото то си беше абсолютно един естествен диалог. Нищо пресилено нямаше в това цялото нещо. Тя ни питаше неща, които я интересуваха чисто и просто от любопитство какво правим, защо го правим, как го правим и, нали, всички нормални въпроси, които един човек може да зададе, когато вижда нещо ново пред себе си. Също и ние се бяхме подготвили с доста така въпроси, тъй като все пак Маги Малеева, нали, има човек, който, както Васко каза, се е изправил пред толкова много най-добри. Имаше какво да научим от нея определено и много благодарим за възможността да се срещнем с нея, защото може би нямаше да е толкова лесно, ако сами бяхме тръгнали да си организираме. Аз съм сигурен, че във всеки един град, дори не е нужно да физически да бъде срещата, но потърсете ги тези хора, те са онлайн, те присъстват, пишете им, като разкажете защо ги търсите, за вашата идея и просто си организирайте една такава среща. Не е необходимо тя да е публична, може да си е просто между вас и им кажете, че искате техният съвет. И между другото, наистина, осмелете се да го направите, защото ние писахме до доста хора тогава и беше малко на шега, мислихме си, че никой няма да ни отговори, защото единствено класнички, нали, от Карлово, никой не ни знае и така нататък, що пък да ни отговарят хора, които, нали, са имена в България и не само, но отговориха ни. Наистина, хората имаха интерес и казаха ми, нека да ги видим тези момиченца пък какво ще ни предложат, защо са толкова специални и интересни. Така че пробвайте. Нищо лошо няма да има в края на тази ситуация, нали? Единственото, което може да се случи като най-лош така завършик, е да не ви отговорят. Но и това проба грешка, както казахме вече няколко пъти, нищо лошо няма. И пак като говорим за възможности, ние сме големи почитатели на срещите лице в лице, тогава когато сме имали покани за различни форуми, състезанията са една такава среща, разбира се, тогава когато сме можели така да сме пред такава публика да бъдем, че те да реагират по някакъв начин на наше изказване или да попитат въпрос, на който ние нямаме отговор, така че следващия път вече да сме го изговорили помежду си и да сме готови да реагираме. Така че живия контакт също е от огромно значение. Той много ни липсваше по време на онлайн комуникацията, но двете, макар и по различни пътища, всъщност правят пълната картина на едно цялостно представяне. Аз мисля, че така успяхме да обхванем много интересни теми днес и се надявам, че с всичко това, което споделихме към вас, сме ви били полезни. Мисля, че е момент така да кажем едни последни думи като пожелание към всички, които ни гледат, към всички учебни компании, за които предстои полуфинал и след това, разбира се, битката за финал. С какво искате да завършим днешния ден? Сигурно да пожелаем успех, вдъхновение, постоянство. Дамите до нас са живото доказателство, как и това е нещо, с което съм убеден, сте уникални, защото едва ли има толкова много проявено постоянство у повечето участници в кампанията. Така че рано или късно успеха ще дойде, стига да имате достатъчното търпение и достатъчната енергия да го постигнете. Мисля, че макар да не съм голям фен на Илон Мъск, ще го цитирам, той казва: опитали сте и сте се провалили. Еми, поздравления! Повечето дори не са се опитали. Така че не бъдете от повечето. Аз бих казала, че това, което ти наричаш постоянство, може също да бъде наречено и работа. Така че работете за идеята си и бъдете смели. Без смелост нищо няма да се получи. Добре, още нещо. Бъдете екип, защото това, което правите с приятелите си, след време се превръща в незаменим спомен. Вярвайте искрено в собственици умения и се доверявайте на хората, които ви заобикалят. И не спирайте да опитвате, защото ако не бяхме опитали за втора, трета и четвърта година, нямаше да сме тук сега и да ви говорим от името на първенци на България и на европейско първенство. Бъдете креативни от всяка гледна точка, защото аз съм уверен, че имате чудесни идеи, затова сега вие сте на ход да ни ги представите. Благодаря много за тази чудесна среща и се радвам, че прекарахме този час заедно с вас в учебна компания и 360 градуса маркетинг.